О, какво става хора, тук с вас са Gamers Army, аз съм Сатаниста и сме в стат сериал, в private сервер. Ще говоря така, защото малко ме боли гърлото, доста не. И малко съм болен. Ето както виждате, така, да намаля само звука. И ето ни го дека. Ето, Night Witch, Bats, Hellspell, Archer Queen, Bandit. И да, сега ще направим една малка битка. Вижте елексира по колко ще ви е. Долу. Тъй. Вижте 5 елексира Archer Queen. Добре, сега 6. Преди малко Night Witch, нали е 5 елексири, той ми го пусна 5 елексир. Вижте откъде стрелят Archer Queen-ите. Сега още един. Добре, много добър. Сега един малък чест. Да. И хоп, принцес. Така, тук трябва ги купувам след всяка битка, нищо че съм и на макс. Сега. Още една битка и ще ви разкажа за стат стрел по време на тази битка или на някой клип от битка. Ма те самите ли пускат рейдж? Гати якото. Добре. Мре. Найс, thanks. Добре, плъзнахме го. Legendary и... Какво е? Инферната Драгон. Така. Добре, ще ви разказвам. По време на битка, този турнамент, той private сервер, не можете да го изтеглите от Google Play. Ами почти от никъде не може да го изтеглите. Много трудно се намира. И това приложение е много ново и на мен ме го пратиха. Не съм си го теглил. И е много хубаво. Виждате какво правят принцесите и кулата му е долу. Така. И чест. Добре. И сега ще направим чест опенинг. Само тук да направим още една битка за честа. Но ма кефи с това приложение. Аз ще пуснем два грейвярда. Че е на Archer Queen. И направо там. И гледайте два грейвярда какво правят. Това е просто чудо. И thanks. Проблема е, че не мога да му го напиша. Аре, убий ги, няма да ти пускам нищо. Найс. Аре бе, убий ги бе. О, найс. Само пускаме. Упс. Два гейвярда и Hellspell. О-о. Добре, то мазе е неочаквано. Така, първата Legendary, Night Witch, окей. Тук. О-о.
Окей. Уау, бандит на втори. Найс. Воу. Добре, взехме го. Тук Witch, Night Witch, fucking Archer Queen, Lumberjack. Направо спамим хора, нима и терва. Оп, айде. Бандит. Добре, ако то ми спре атаката, ще ме изкефи. Не. Не е интернета. Сега правим чист опенинг. Така. И тука. Стоп. Добре, нета нещо спира и бъгва. Fucking. Fuck. Найс. Отварям. Хоп. Добре, ще спра като интернета ми се оправи. Така не става. Съжалявам, но ще трябва да спра клипа. Надявам се да ви хареса. Извинявам се пак, че съм малко болен и така говоря. Но чао от мен до другия клип и надявам се да ви хареса. Абонирайте се. Чао!